Здравейте, аз съм Пия, си правя трета част от влога. Днес ще ви разведа малко от из къщата ми. Това е разхвърляния хол. Доста е разхвърлян. Тук е компа на баща ми. Тук е удобният стол на компа на баща ми. Тук са всичките документи. И тук има огромни джаги и телевизора, който не е хубав, ама ние ще се местим и без това. Още. Скоро ще се местим, защото тази къща не ни стига. Доста е разхвърляно. Това тук брат ми седи на тази маса и си драска някакви глупости. Ето картината, там има тераса. Живеем в София, имаме хубава гледка от терасата. На третия етаж сме, бяхте ми питали в коментарите. И като тя мисля да е това, ама имам и другите да ви покажа. Ето това като тяло е хола. Това. И така, надявам се, понягайте се, дайте положителен возък-клипа, ако ви е харесал. Още няма да го свършвам. Ще ви разведа и с още няколко места в кухнята. Мивката, пълна с щени и тук още една тераска. Гледката от прозорците. Виждаме вече блокът от среща. Ето натам вече е булевард България. Ей, отпред. Ей там. Ето. Това са някакви джаги. И за тази стая това, с другата ви я показах. Тук е спалнята. Тук е доста тъмно. И сега може да поговорим за интересни неща. Още няма да спирам клипа. 3 минути 4 да стане и тогава. Да, тук има малка масичка с много неща. Домашния телефон и така. Добре, сега остава камерата. Ето. Това е на брат ми бебешки стол. И така да седи камерата. Не, как да седи? Да виждаме терасата. Не. Добре, ще поговорим така да държа. Примерно, надявам се да ви харесвам. Да ми харесвате клиповете. Всичко хубаво, абонирайте се, дайте положителен вот за клипа. Ако ви е харесал, разбира се. И чао!